И така на фона на безводието в страната пореден сигнал за абсурд с изтичане на питейна вода по улиците в центъра на Пловдив. Този път това потърпевши ни сигнализираха, че след авария вода тече на една улица, влиза в мазета и дворове на къщи, след това излиза и тече по друга улица. Подаден е сигнал, но хората казват, че реакция от ВиК няма вече почти 4 дни. Един от потърпевшите ни изпрати и кадри, мисля, че точно тях виждаме в момента, от мазето си и импровизираната си отводнителна система, която е трябвало да си направи, за да не се наводни. Още за този проблем сега от Илиян Велков. Добро утро отново. Добро утро отново, Мира. Аз се намирам на мястото, където е ВиК аварията. До мен са част от хората. Това са къщи, които са на едно от тепетата, на склон. Може да видите резултата, къде всъщност се изтича водата и в този момент. Кога за първи път забелязахте изтичането на водата и подадохте ли сигнал за аварията? Въпрос към един от живущите тук, който подаде сигнал. Добро утро. В нашата сграда започна да изтича водата в петък вечерта и естествено подадохме сигнал още тогава. Някъде към един часа вечерта дойде аварийна група, установи, че няма да бъде лесно отстраняването на проблема. Казаха, че в събота преди обед ще дойдат, за да го отстранят, но както виждате, днес в понеделник преди обед продължава да изтича питейната вода. Колко са засегнати? Ние виждаме в 4 парцела да избива водата. В нашата сграда целият приземен етаж е във вода. Не знам, съседите могат да кажат за тях. При вас има ли някакви щети? Какво се случва? Да, тук двора също е залят с вода, макар че ние сме долу, тук където се казва на спирката. Аз това нещо го видях още в четвъртък вечерта, но помислих, че комшията си полива понякога тревата и излизат, но не с такъв голям дебит. Но като видях, че е чиста питейна вода, после се свързахме с него и аз също се обадих на ВиК, но не обърнаха внимание. Да. И водата продължава да се тече. Сега въпрос към ВиК. Тук е директорът на ВиК Пловдив, инженер Гълъбов. Инженер Гълъбов, каква е ситуацията към момента и кога ще бъде отстранена тази ВиК авария? Тази авария се дължи на остарялата етернитово-водопроводна мрежа, която съставлява над 55% от разпределителните мрежи на град Пловдив. Особеното при нея е, че водата изтича не там, където е самата авария, така наречените скрити аварии. Част от така наречените скрити аварии. Аварията е на съседната улица, разположена по-високо от тази улица, се казва Яне Сандански. В съботния и неделния ден ние успяхме да локализираме местоположението на аварията и всеки един момент ще започне нейното отстраняване. Как може генерално да се реши проблема с тези аварии? Защото знаем, на много места в града се случват, стара е мрежата, показваме репортажи за безводието. Вчера имаше протести в района на Хвойното на село Павелско. Във вода газим, жадни ходим, се случва. Не съм много съгласен с това определение вода газим, жадни ходим. Водата не е неизчерпаем ресурс. Това хора трябва да го знаят. А за да се реши проблема, както съм казал от много години, трябва да има национална програма в сектор водоснабдяване. Вижте, мрежите в България трябва да бъдат подменени с нови. Те са правени тогава, когато аз съм се раждал, аз съм 60 годишен. Няма как тези мрежи да издържат. Лошото е, че никой не казва истината. Ние след 10 години ще спрем да подаваме въобще вода. Няма да можем с тези мрежи. Така че ако няма национална програма, ние сме обречени на абсолютен неуспех. До кога очаквате да бъде отстранена тази авария? До 17 часа ще бъде отстранена. Доволни ли сте от резултата, който чухте? Много се надявам да е последната, тъй като такива аварии с система при нас и от отходните води също се отичат в нашата сграда води. Това не е първият случай. Ще се надявам да е последния, но не смея да съм оптимист. Добре, видяхте каква е ситуацията тук. Обещанието на водното дружество е аварията, която виждате в момента, да бъде отстранена до 17 часа. Това е за сега от Пловдив. Благодаря на Илиян Велков и този пореден пример. Имаме проблем с водата. Абсолютно ясно е. Десетки населени места са на режим. Засегнатите са сигурно стотици хиляди.